Много някои лисица. Да излезе. Да ми изкочи някакъв съд. Радва да. За да на улица. Как ще минем? Там трябва да се влиза в принцип. Ще заобиколим, не? Мяу. Мяу. Ага, влизай. Ти влизай. А влизай. А влизай. Не, то и не е входа. От тук вече трябва да стане. Влияние стане. И балфара. Американците блогат. Да, как не отидеш? Готов ли си? С телефона. Пак аз се чувствам насрам. Нашето лиго си бал фара. Ти ли беше да еба? Ай, прожи. Hello, my name is Pelpa. Pelpa. Не, опис къде отиваш, аз няма така. Аре. Ма не ти бях аз. Нещо изчатка. Някой плах кон, магаре. My name is Jeff. My name is Jeff. О, шет ми си чудя. Кой? Сте май така взях нещо ти да ма. Нема на сръй стига е. Само в мотоклон не знам ли ще кажа. Ко ще има така? Знаеш ли, може да чака ората на сам? Яко, музиката. О, реши! Да. That's my shoes, bitch. Аз се чуйте после на папка, чакай малко да отидем. О, топката ми се тя топи. О, лимпичка. Взима я. Тук ако има нещо си бал фара, е. Ти си ти, бе. Тук качвам в Фейсбук. Это YouTube, нахуй. Там е за Фейсбук. Там, я дам. Damn. Тук има стари ленти. Людей, насираш мандите. Не се личи.
Хладилници, печки. Още една лента. Те ще я взимаш ли? Къде? Е там. Още една лента. Още много ли? О, айде цяло. Взимай го. После джин качалата. Ето това са леките ми. Къде ще има кола целя, кой някой? Ти заплаша. Като заплашен ли беше? Да. Чакай, те няма да стане ли? Иди, бе. То ще ги оставя. Айде. Слушай, ти паметта ли? Няма 50 мегабайта. Чакай, ще се нещо да почна пак. Аре, ние ще умрем ти докато. Ей, сега ми махам тук и неща. Чета и пак иска. Ей, сега ми. Нищо. Ще знам кой от тях не е. Аре, бе. Ала, тя, чакай. Аре, бе. Чакай, бе. Аре, бе. Малко Докато да ти- станеш. Докато ти си свърши паметта пак. Кой става тук? Има някакви части. Шах, има шах. Шах ли? Да, виж. Шах. Тук е къде това планета му са така от духовите дете гледа. Да няма да я дай на някакво. Малко е високо. Ръководителя на полет е длъжен да бъде... Виж го, прочетете. Прочетахте ли го? Готово. Ето и. Хайде, контролната кола. И вече стигнахме на шибовата кола. Чуваш ли колата? Не бърз, тъй като си не. То не било кола. Ще се качат. Не го умерят. Не пише влизането забранено, зато и че предполагам, че... Не пише. Да. Щом не пише. Давай, може. Скър се изпикава тук надолу. Да се маркирам търпението. Да, го мети. Не ти тъпли се. Той сота тук ще ни е вълни. Да, реши. По-насок май не може да се качи. Не, ти там. Освен там отстрани, ако се чувстваш авантюрист. Мяри? Мяри. Стъкла, джамбо и стъкла. Как тя може да снимам? Да, снимай с моя малко. Double camera picture, motherfucker. Я малко тук.
Продължаваме. Човечняко. О, пустото. Там застана да ще се изправя. Памет имаш. Камерата стои. Взехме си сувенирче. Да. С моята лента не знам где остави. Горе. На тавана. Вземи си много парче. Не помня где остави. Какво пати книгата? Не, ето ти. Взимай си тук. Не голби. Да, може се много. Disgusting. Disgusting. Май татко се обрава да беше затворена сега. Ето ти. Ти дед там, дед мръдна от начало. Не, ти хвърли нещо. Не, да, Учението. Че не. Бай. Яд какво е? Дупка. Компарата в опитя. Жица мица. Еми? Заминава. Ти то. Да. Става за снимик стилен клип. Ага.